Учениците от 4-я клас на средно училище професор доктор Асен Златаров, тяхната класна, родители и близки се събраха в парка на Първомай, за да реализират идеята на техния съученик Александър Балабанов. Идеята първо беше на кмета и аз само реших да осъществям. Реших да помоля моите съученици да помогнат, като дадат 5 лева, за да засадим дървчета в парк, за да може нашия град да стане по-хубав и по-чист. Децата решили, че има защо да подкрепят своя съученик. Аз се включих в тази инициатива, защото смятам, че ще бъде добре да има повече дървета, които да пречистват въздуха. Включих се в тази кампания, защото мисля, че е много добре малки деца като нас да помагат на природата. Аз мисля, че трябва да засадим дървета, защото после тези дървета ще останат за нашите деца и те ще виждат, нали, ние какво сме правили, когато сме били в 4-ти клас. Така се пречиства въздуха и става по-чист и много ми харесва тази идея. Липа, бреза, амбър и чинар ще правят сянка след години около детската площадка в градския парк, ако не им посегнат недобросъвестни граждани, както се е случило неведнъж. В помощ на четвъртокласниците се озоваха класната им ръководителка, родителите им и община Първомай. Идеята е изцяло на Алекс и децата, които аз подкрепям с каквото мога, така че да направят едно много хубаво добро дело и също така този проект може да го посветим на наближаващия ден на Земята, 22 април. Служители от звеното за озеленяване на община Първомай определиха мястото и изкопаха дупките, а изборът на дръвчетата и транспортирането им беше осъществен от Светла Бояджиева, майката на Алекс.